Hey, hey. Yeah, bre. Мерси, мерси. Вокалите чуват ли са? Извата ли? Хай са един кавър. Night, Ether, Now. Не сме от мастения да предупредим само. Oh,
Там, където. Так, до тук. Thank you.
Сега, първо трябва да представим членовете на групата. Така. Аплодисменти за толкова дивите и сатанински вокали на Деню. Браво, Деню! Ивай, браво! Така. Едни от най-хубавите китари в Ямбо. Много внимавай, хубави с кайс. Е, ко да кажа? Имаш хубаво дупи, ко друго да кажа? Така, искам вашите аплодисменти за Митю Камаза! Ай, посвири малко! Давай, давай, давай! Е, но малко стой! Браво! И сега, тук имаме един скандинавец, дошъл специално от една ледена страна, наречена хладилника. Нашия така любим Свен! Браво, Свен! Искам преди края да се щупи опалките. И това е постижение. Така и стряги за баламуса ми още. Еми, колко време ще трябва, е? Готов ли си? Добре, имате поклон от мен. Сашо Булдозера. И сега имаме... Всички блекари, поздрав! Айде за блекарите! Let's go.
Thank you.
Нагряхте ли? Вас премейсъм! Благодарим ви много за вашето внимание. Още един път, тренинг път! Още един път, ле? Да. Ейнджел, бе тук, къде я знаем? Иде. Обаче се чувствам като Кери Кинг. Е, как няма се чудаш, само остана... Е, със коса да преведем отдолу и си Кери Кинг. Не, не, защото няма да мога да повторя солото. Е, перфектно в такъв случай. И значи там ти не можеш никой да няма, мое. Добре, за нас беше от Босе, да подгряваме за Mass Cremation. Бихме искали да ги покажем на сцената. Ама да ни бързат. Да, може и да ни бързат. Ние едновременно ще разкажем един вид за една млада дет метал група и тъй като нас. Да, свирили си те. Обаче вокалиста случило са. Много тъжно забрал как почва втория куплет. И от тя той при соло китарата. Да го и бав тъпия солист ни каза как почва куплета. Сега от тя той при басиста и той си свири ми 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 фа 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 соло. И вика, абе ей, бас, какво ще втория куплет, бе? Де я знам, бе, мани, ако се обърка нещо, ще ме убият. И сега, ай сега, направи ли грешка, няма проблем. И вече много чаян нашия вокалист, отива той при барабаниста. Социально услышал папирича! Алло! Камаз! Mass Cremation. Благодаря.